Здравейте от канала на BG Football and Cards. Днес няма да си говорим за някои от изминалите мачове, нито пък ще отваряме кутии с карти или стикери. Искам да покажа някои нови попълнения за моята колекция. Естествено, повечето сте ги виждали докато сме отваряли кутии, но има някои, които са закупени като единични бройки. Тук съм прикрил някои, които искам да ги оставя за накрая. По-интересни бих казал. Така. Първата карта е на Менди, левия бек на Реал Мадрид. Това е от серията Лос Бланкос и тази карта ни се падна в едно от видеята в канала. Базов автограф, но все пак е от доста така скъпа серия, бих казал. Оставяме я настрани и продължаваме с отново автограф на футболист на Реал Мадрид от същата серия, Брахим Диаз. Отново базов автограф, отново сте го видяли, ако сте гледали видеото, в което отваряме Лос Бланкос кутиите. Тоест те са две видеа. И отново доста прилична карта, бих казал. ПП, отново от същата серия. Тук имаме доста такива карти. Колко доста? Те бяха по 3 автографа, 6 карти трябва да са. ПП е третата, която показвам. Отново базов автограф. Този път, както може да видите, е от някакъв инсърт. Т.е. и тези бяха, мисля, че се водят някакви инсърти, автографи. ПП не е номериран. Продължаваме с Уесли Снайдер, който мисля, че не ни се падна, си го купих като отделна карта. Всъщност, Брахим Диаз, мисля, че и той не ни се падна. Излагах. Мисля, че Брахим Диаз също и Уесли Снайдер ги бях купил като отделни карти. Както и да е. Също базов автограф от тази серия. Започваме с номерираните. Емил Хески. Тази карта я отворихме от Ливърпул Фокус, както може би си спомняте. Висока номерация и като цяло автографите на този играч не са особено скъпи, но все пак и дизайна не е лош. И аз като фен на Ливърпул се радвам на всяка карта на играча от отбора. Марко Асенсио до 150. Тази карта вече мисля, че отворихме от Лос Бланкос кутиите. Доста интересна автография на Марко Асенсио. Ето и гърба на картата. Продължаваме с Луис Гарсия, отново отворена от нас карта. Ливърпул Фокус, номерация до 150. Доста приличен играч, за жалост висока номерация. И продължаваме с Серхио Бускетс. Страхотен автограф от серията Topps Chrome. Наистина номерацията отново е висока, но тук честно си призная не ме интересува особено, защото играчът е феноменален. Серхио Бускетс спечелил е общо взето каквото може да се спечели. Изключителен играч и легенда на Барселона. Родриго до 99 автографията, тук може да се види. Отново от Лос Бланкос серията. Това е от Team Set на Реал Мадрид и също е отворено от мен попадение. Раул, номериран до 99, автограф. Team Set на Реал Мадрид. Страхотна карта. Още един автограф на Родриго. Номериран до 75, това също го отворихме в канала. Лос Бланкос. И започваме вече с някои карти, които може би не сте виждали. А именно двоен автограф на Зола и Пое. До 75. От серията Finest за Висшата лига. Finest Premier League. Страхотен двоен автограф. Двама страхотни играчи и номерацията за двоен автограф също е доста прилична. Невероятна карта, наистина. От същата серия имаме Сол Кембъл, Finest Premier League. Сол Кембъл, автограф номериран до 50. 47 от 50. Страхотен играч и много силна карта. Джамал Мусиала. Карта от Team Set на Байер Мюнхен, ако не се лъжа, за сезон 24-25, да, точно така.
Номерация 20 от 50. Младият талант на Байер Мюнхен и на германския футбол като цяло. Много техничен, страхотно експлоатира пространствата и наистина има доста бляскаво бъдеще, ако продължава все така. Вандерварт, отново отворена от нас карта. 9 от 50. Страхотен дизайн, доста приличен играч и естествено скъпа серия. Продължаваме с нещо изключително интересно, а именно Кевин Де Бройне, Black Laser автограф, номериран до 50. Просто ето, Black Laser, Topps Chrome, UEFA Club Competitions 25-26 сезон. Номер 6 от 50, страхотен играч. Той не е страхотен играч, той е феноменален. Той има 6 спечелени титли на Англия с Манчестър Сити и Шампионска лига. Белгия ги закара. Не че сам ги е закарал, но основна роля за полуфинала на световното през 2018 година. Всички помним този гол срещу Бразилия на четвъртфиналите, ако не се лъжа. Просто каквото и да кажем за Кевин Де Бройне ще бъде малко и това е една повече от чудесна карта. Анхел Ди Мария, героят на Аржентина в финалите. Вкара на финала на световното, вкара на финала на Копа Америка срещу Бразилия през 2021. 18 от 49, Анхел Ди Мария. Мисля, че още някакъв финал беше вкарал гол, но сега не мога да сетя, както и да е. Страхотен играч и много добра карта. Слизаме все по-надолу с номерациите. Пол Гаскоин, една легенда на английския и световния футбол. И първо има жесток автограф. Автографът му е супер готин. Пол Гаскоин, номериран 18 от 25 от серията Topps Pristine Road to UEFA Euro 2024. Да, за европейското 2024. Страхотна карта. Серията също е доста престижна и невероятен играч. Малко луда глава, ама то в това е чара. Мартин Тайлър или Тейлър. Мартин Тайлър сигурно трябва да е. Това мисля, че е коментатор и бях го взел, защото беше на добра цена, признавам си. Но това има ми много познато и имам чуш, че съм го чувал в FIFA, когато коментират. Имаше нещо, доста разпознаваем коментатор. Автограф 14 от 25. Пак казвам, не знам какво е интересно да кажа за него, но мисля, че струва все пак да бъде показана картата. Леонардо Бонучи, автограф 13 от 25. Наистина легендарен италиански защитник и супер качествена карта. Има 19 в автографа си. Номерацията, ако беше 19 от 25, картата и се качваше цената поне с 50% нагоре. Както и да е. Готина карта. Juventus Team Set за сезон 25-26. Франк Рибери, Bona Bowler, автограф номериран 10 от 25. Жесток футболист, жесток ляв крак. Така че несъмнено супер добро попадение за колекцията. Байер Мюнхен Team Set за сезон 25-26. Уникален футболист и много силна карта. Продължаваме с още един футболист на Байер Мюнхен, именно Томас Мюлер. Номерация 5 от 25. Байер Мюнхен Team Set за сезон 25-26. Страхотен играч. Излизат много видеа в социалните мрежи с шегички, които той пуска. Определено е забавен тип и в съвлекането на отборите не им е скучно, когато той е там. На германския национален отбор, на Байер Мюнхен, отиде да играе някъде в щатите сега, както и да е. Качествен футболист, световен шампион с Германия през 2014 и това е една от любимите ми карти. Кевин Де Бройне, автограф от Topps Chrome, сезон 25-26, номериран 3 от 10. Това е феноменална карта. Вече казах за Де Бройне преди малко, когато показах Black Laser автографа, номериран до 50. Няма какво, т.е. има много какво ще да се каже за Де Бройне, но феноменален футболист, феноменална карта и това наистина е топ попадение. Продължаваме с Бернардо Силва, това е патч от Дака, това не е карта на Topps. То мисля, че показах една, която беше на Панини и не го отчетох. Мисля, че тази на
точно така. Тази на Ди Мария е на Панини, Донрас. Да. Както и да е, не го отчетох. Съжалявам за което. Дака, Бернардо Силва пач, номериран 2 от 10, ineffable. Бернардо Силва, който в момента играе за Реал Мадрид. Дълги години титуляр в Манчестър Сити, така че супер качествен футболист, готина карта. Естествено няма стойността на карти, които са като подобен вид и номерация от брандовете на Топс и Панини, но все пак е доста стойностна карта. И последно от тази купчина е карта, която сте виждали, ако следите канала. Роберто Карлош автограф, Бонафайд Боуър автограф 2 от 10. Реал Мадрид Тим Сет. Отворихме го преди няколко месеца. Просто няма какво да кажа. Това е една от най-феноменалните карти, които притежавам. Такива топалки шиеше. Велик ляв-бек, може би най-добрият в историята. Така. Приключихме с голямата купчина. Сега преминаваме към където съм оставил блокър. Така, това е Redemption на Риунгумоа. Както може да видите, Blue Refractor, син рефрактор паралел. Мисля, че номерацията е до 150, не съм сигурен. Страхотно попадение за всеки фен на Ливърпул особено. Следващата карта от тази купчина е Kid Kings, Ламин Ямал. Много красива карта. И особено след като стана световен шампион с Испания, също и добра инвестиционна такава. Продължаваме с следващата, която е кейс хит на Килиан Мбапе Rainbow Flick от Team Set на Реал Мадрид. Тази карта също сте виждали, ако следите канала. Отворихме в едно от видеята. Жестока карта, може би топ 3 на най-добрите попадения, които могат да се паднат като Rainbow Flick вариации. Пък и след хетрика, който вкара с нощи на Реал Sociedad, може би и най-доброто. Така, видя се последната. Аз тук сложих още един блокър, за да не виждате стикера от грейдването, но сега се видя както и да е. Преди това имаме Винисиус. Мисля, че се водеше Orange Lava или нещо подобно тази серия. Не е номериран автограф, но все пак жестока карта, Винисиус Жуниор. Просто много експлозивен, бърз. Добър дрибъл, добър шут и години наред титуляр в Реал Мадрид все пак. Да, махам ги вече блокарите, няма смисъл. Тук цял май нямаше смисъл, беше излигаване, но както и да е. Патрик Куйверт и Хенри Кларсон, двоен автограф, ненумериран, грейднат. Оценка 8, автографите са с десетки. Ето и отзад грейдната карта, много силно попадение. Един момент, като казах грейднати карти, мисля ще да покажа, не са до мен. Не мога сега да ги изровя, както и да е. Някой друг видео ще покажа. Имам още някои нови грейднати карти, които забравих сега да донеса, за да ги снимам. Както и да е. Това бяха картите, които искам да покажа към момента. Ако сте останали до тук, благодаря ви, че сте изгледали. Абонирайте за канала, ако съдържанието ви допада, харесайте видеото и ще се видим в следващото. Чао от мен!